Ники, сега ще видите моя дрон, супер дрончо. Това е в момента един от моите флипове и сега трябва да го включим, понеже дрончо изгасва. Ето. Дрончо не знам защо изгасва. Сега трябва Уау! Както виждате, супер дрончо лети. Сега искам да се концентрирам. Уау! Супер дрончо, ти си як. Супер дрончо бомбончо. Това е перката. Нека да излети. Супер дрончо, като строфира за пореден път. Супер дрончо. Готов ли си? Охо! Дрончо. Айде още малко и приключваме. Сега ще направя флип. Гледайте. Сега сложим тук флип. И още малко ще превършваме клипа. И за още маничко. О! Сега супер дрончо ще покажеш ли какво можеш. И не, мисля, че да превършваме клипа. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и довиждане. Обърни се.